Сега ще избера тук. От старата болка. Тя вече старата се е залечила. Така. За сега. Значи, за тази манипулация избягвайте резките движения, както одеваш, да виж какво става. Така, вече мисля, че влезна достатъчно. Да. Сега мога ли да Ако пусна? можеш да стиснеш с лява палец тук, да, но сега трябва да я фиксираш. Не така. Трябва да държиш иглата. Дръж спокойно, натисни даже. Ето, готова си. Сега И вече сега бавно внимателно довеждаш. Да. довеждам. Той ще почне да се разслоява кожата и тогава познаем, че си направи. Ето. Нищо, че се образуват такива, давай. Внимателно Да. вкарвам. Мисля, че натискам, ама... Добре, бутай. Да, виж се пълни. Бутай още. Нали, защото внимателно трябва. Вече може би по-четвърстичко. Е, готово е. И сега? Няма. И сега? Вадиш. Ох!